Жилищната криза е много силно засегнала някои държави от Южна Европа. Това са Италия, Португалия, Испания и Франция са най-силно засегнати, тъй като голяма част от жилищата се изкупуват с инвестиционна цел, за да обслужва така наречените Airbnb-та или отдаване под наем с цел туризъм, което прави цените на жилищата абсолютно непосилни за нормалните граждани, тъй като заплатите, средната работна заплата в Португалия не е много по-различна, отколкото е в България. Но мога да ви кажа, че цените на квадратен метър за жилище в Лисабон бяха около 12 000 евро. Това е цена, която нито едно младо семейство или работещ човек не може да си позволи. Затова се изискват много мерки от страна на европейските институции и на националните власти, за да се спре изкуственото завишаване заради голямото изкупуване на жилища с цел инвестиции и печалба. Тоест, това, което обсъждахме с групата на социалистите и демократите, беше именно това. Няма как да продължим да подпомагаме трупането на капитал от инвеститори за сметка на невъзможност на млади семейства и на работещи хора да си позволят собствено жилище. И на българска територия случва да се. На българска територия в момента мащабите не са чак толкова големи, но не бива да позволяваме такъв тип завишаване на цените. В по-големите градове също се наблюдава едно сериозно завишаване на цените в момента. Например, давам с София. Тоест политиките в тази посока трябва да търпят също съответните регулации, а не да има безпредметно високи цени на жилища, които се закупуват с инвестиционна цел и след това стоят празни, а наблюдаваме млади семейства, които не могат да си позволят или трябва да живеят под наем или в недостатъчно добри условия да отглеждат своите деца.